Сега ще правим клип на Майнкрафт и го свалям на пауза за 5 минути. И се върнах да направим мапа и така. Сега мислям да направим... Какво да направим? Една хубава дупка за PvP. Аз викам, че да е тука. Така, първо правите така с TNT-то. После вземате на запалка, ако искате да ви покажа как се прави. Вземате това и това и правите ето това. И да знаете, че аз съм Google 128 и така. Накрая на клипа ще кажа да съм гената за мен, като винаги правя във всякакви клипове. И ето това. Арената за PvP. Сега да оформим с тука и тука. И още малко тука. И ето и сега го свържим. Че няма да направим нищо, И да знаете, че ще ви покажа как се бъгва най-хубаво сервер. Аз описам. Така. И сега. Така, ако сте опнати, можете да направите така, с ето това и с тей. Аз давате 5 блокчета. Например, като тей и тей. Така. И трябва да има една хубава дупка. И сега ще направим и ето тей. Така. И сега точно ето трябва да сложите количките с TNT. И да знаете, ако лаги прекалено много, спирам клипа и пак после го пускам. Ето. Да кажем, толкова стига. И да знаете, че го спирам на пауза 5 секунди, няколко минути да се оправи лага. И тук сме хора, ето какво стана. Ето и ги количките. И пак ми за лаги. И довиждане, хора! Аз бях Google 128 и се абонирайте за мен. И довиждане.